Oglučio sam pa Beki nema da padne. Bravo, Serdar. Arma bir. Hadi bak bir de. Oldu be.
15-0. Пятнадцать, 15. Здесь 15 за год. А? Прилетил по на статистиката. Примерно за все път има терно за колко ти е. Процент там от 8-9. Да, Има една графа движение. Движението ми има го, да. много дълго движение. Да се И движи. то, движение. 15-30. Тридцать. Нозете работа с нозе е пак. 30. Случайно истина бе, коло ти. Само я изпрати с поглед. Само я изпрати со ништо. 40. Не знаеше ни той кой му беше целта. Как ви дава, не? Как ви дава? Проблем да си направи. Ало. Джус предно за год. Джус. Тут сервис. Предно за год. Джус. Тут сервис. Чуе. Предно Спасовски. Джус. Не знам сигурно. Предно Спасовски. Джус. I told you again.
Браво, доста. Предност Гоцевски. Отми се ръка. А? Отми се ръка. Отим се загназе? Отми се ръка. Не се разстоя. Имаш плеке малко. Кой заминува на контото на Гоцевски? Не! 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 Добра! За да плея отгоре с носи гледах един. На бръшка да трябва да удриш, за да остане, иначе ако на средината кидеш мръж. 0,15. Нула 30. Нула 40. Баба ти. 15:40. Гледаш ти, значи, дело от секунда човека се загне по-бързо. 15:40. Ну да. Това е ден с мен, че е малко водичка. И да видим дали снимаме, макар вчера. Сега окей? Покажа. Ти. Това е така некако му види. Отдоле съм сложили очите да става научен. Не баш. Висока е. Следуване пауза. Ние нещо докато съм гързил некъде нека трън, ама не го чувствам това. Да си легна, по-добре. Удобно се чувства на река, разбира. Спорт реалити некоя програма. Хайде. Правилен спас. Може? Нула 15. Как ви стоя? Dobra. Супер. 30-15.
3-1. Ну, 15. Брейк стоп. Лосо! Все ждешь. Идем. Я сам себе замахну. Знам директор. Той знам. Колко е минус? 4-1. 4-1-0-15. Ну, 30. Торсекс. Здесь. Браво! 15-30. А, беше и ял. Коя? Която? Моята? Селата беше ял сега. Важно твой конь, 15-30. Сама си не... Гумица, ама мисля да беше да. Четири, два, седи, два. Права.
20 manj, udar mora malo. Ako je babna, ako je brzo može samo postavovanje na raketu. Jeste. Petnaest 40 fana. Šesti vidiš na svim dočkama. To. Opet. Nisam na logo, no? 30. Sad taj su mnogo taj logo. Ja bi na... Ako povedi 30. Da čekam. Jus. Tempo. Prego, spot. Da.
Jus. Olha essa, né? Melhor solta. Melhor muito bom. Olha. Добре? Добре, правило, добре. Иде малко въздух. Джус. Ау. Добре. Пробва. Джус пробва. Окей. Страшно бе. Идеш ми да станем. Предно сготвиш. Ага. Давай. Браво, 5-3. Не е това. Близко съм доволно, за да се видя готов. 5-3-8. Заповедите какво е? Сега. Ау. Не трчи, не го чекам. Изе. Дете му видиш ли тя отнеса и не беше прецизно. Да нямаше дете пади беше. Браво. 15-15. Нека викам Джокович една такава бърза върна да пробва. Да се топчи. Дай. Втор път пак на грешка. С брата ни. Ей! Хубаво няма има, хотел ама ниско, не толкова високо.
взема. Ами идем на моя седмица. Не знам, не знам какво се. Не знам. Все ще взема брейк. Значи слаб съм се видял, че ми вземавам 30 минути. Нещо слабо сервирам и тия